Здравейте, твичери! С Марто изпуснахме сутрешното кълване, защото той се оспа. Пса никога не се беше успивал за риба, но ние не отиваме за риба, а отиваме на Подуенския пазар. Това е пазар, който се намира в София и е животински пазар. Има общо взето от пиле млеко, буквално. Както казваше един, ако имаш достатъчно пари, жираф ще ти докарам. Питаме да снимаме, до сега никой не е снимал на този пазар. Защо ли? Преди 15 години, като съм ходил, имаше нелегален кът за животни, които са защитени, защитени птици, сукакоши. Абе, изобщо, какви ли не, дет се вика, от единствения лешояд в България, яйцата бяха там. Всъщност, целта ни е да вземе някакви неща да купим за аквариума. Взимаме корени, водорасли, пясък, плюс някакви животни за аквариума. Така че останете с нас, ще бъде супер интересно. Ако не сте ходили на този пазар, задължително трябва да го видите и да не пропуснете нито една секунда от това видео. Ударете лайк, по-готино от Мала Шефци. Ай! Вижте, и връбчетата са вътре и си хапват. Още не сме стигнали на животинския пазар, а вече видяхме животни. Хора, принципно е пълно, но сега явно заради коронавируса и лошото време въобще няма хора тук. Иначе има коли до там. Чак сега почне да се пълни, ние дойдохме малко по-рано. Пъдучи яйца. Дай си купиме нещо. Ще си купим, аз ще пазарувам по-се тежко. Дай ходаме в интересната част. Български охан. Как бе, има пълно е с рибки. Чае. От това ти режа. Това искаш. Дай коста. Добър ден, минаха вече. Те не го бих го забелязал. Е такъв, да си взема ли един за магазина? Ако искате да вземем кафе за магазина, пишете долу в коментари. Брат, е такова за кило. То колко бе? 7-8 кила? Аз е такива имах, брат. Е, он е там е по-дебел, виждате. А, кой? Е, он е там дебел. Уха, да, он е трупен. Какво става, Иване? Он е трупен. Него тук е един големец. Това батко, ако те ръпнеш, ще ти скачи. Е, това е епит. Това даже не. За гьола екстра е тая особено. Тя е дива ли е? Машкар, не е машкар, бе. Това е някаква дива, бе, брат. Да не е само един дебелак тук на това пазар. Да, виж, че е някаква различна. Ей, овче, бе, брат. Не е хубаво. Той съм целил, но някакво пъти е фейк. Сега отиваме вътре при животните. Там ще е доста по-интересно, но голяма част от тях ги няма. Тези могат ли да живеят с рибки? С рибки? Да. Че не знам какви риби би било. Какво да ти кажа, его те живеят на студено, рибите ти какви са, много общо понятие, дали мазър да живеят. Да. Аз взех една кожеста костенурка, имам. Да. Още колко големи става? Не зависи от съда, от храни. Гледахме един клип за един гигантски саламандър, такъв огромен, той е японския. Дето е метър и половина, братле, саламандър. Now, these salamanders have four toes on the front feet, and on the back feet, they have five toes. Check that out. Escape from a predator. Now look at these flaps of skin. They have lungs. They do come. Каква е цената? 20. Брат, взимаме едно такова. И анастут няма проблем, нали? Кой да си взема? Тоя с белите очи? Или тоя с черните? По-скоро тоя с черен, тоя с трит. Е, тоя ще взема. Ти най-умрелия, бе. Как най-умрелия, бе, брат? Ти вътре си. Не помръдва това, бе. Ебе, не помръдва. Те така стоят, бе. Виж, той е най-яг, бе. Най-яшен. Или я взема два. Три. Най-добре. Не трябваше да идвам с тебе, тук ще фалирам. Не си добър съветник. Казахте, че ще оттечеш. Не, тоя се ще. Е, тоя е якия, да. Ай, тоя си. О, какъв е красавец. И аз много си ги обичам. То няма хора, ние тук принципно е фул с хора, сега няма никой. Виж сега, идеята е да нямат хората хоби. Ви сте млади хора, да. Казвам ви. Ние трябва да станем световната конспирация само роби и най-богатите да си карат по яхтите и ние да бъдем само на раб. Имаш ли хоби? Ти четеш, дали дете занимава с Оля, имам рибките, как раждат и вече се получава една култура. Да, а тук ама... е целта да я няма. Да, нали разбираш вече? Да, да се под компютрите хората. Компютрите, работа и край. Виж какво стана сега, като кажеш защитници на животните и всеки е за тях. А да. Той е пълна демагогия. По селата почнаха вълци, мечките и те казват, няма за избиват живот. Да. И хората на село няма право да има пушка, няма право да има еди. Той напуща село. Да. Избутват ги, да, в големия град. И вече избутват големи, няма традиции, няма събирани. И вече
по-напред се събера трудовете, има, нали, спорови, да, има, сега, да, свършита смарта. Нема... Защото аз, примерно, аз съм израснал, в смисъл, израснал съм по пазари с, с рибки, с, деца с гупи, с белите жаби. Ма децата идват с бортанчета тук, как? Здрасти. Да. Здрасти. Няма вече такова чудо. Да. Да сложах и на чанта. Добре. Да. Благодаря ти, жив е здрав. Моля. Може после да го премислим и то с червените очи. Значи в момента чакаме човека с най-яките риби, с най-интересните риби да си отвори бараката. Там ще видите наистина е уникално място. Както видяхте, тук има абсолютно всичко, хора. За ядене има домашни суджуци, въобще домашни чушлета, рибици, прасета, глави на прасета, крака на прасета, общо взето като ухан, само че BG стайл. Който не е посещавал пазара, може да мине да го види. Оказа, че доста софиянци изобщо не знаят за съществуването му. Аз откакто съм в студентски град и изобщо, даже специално от Видин съм идвал за този пазар преди години да си купувам рибки, защото най-евтините рибки са тук. Дори повечето магазини пазаруват от тук, понеже взимат на едро и взимат на добра цена. Изчакайте да видите какво се крие в барачката. Има уникални видове, дори има и диви видове риби. Ще бъде нещо наистина ненормално. Сега отиваме малко на пазар да накупим това онова. Е, абе, за моя аквариум май растения няма да е много добре. Че да видим, аз той тоя саламандър ще ги изяде. Е, те са много яки тия. Ма те преди нямаше такива, сега гледай какви са ги направили. Няма това, брат, сложа ли костури, мен ми трябва нещо едро. Ничкото дръпна, вече не ги интересува нищо. Тие са красиви за деца. Е, тие са страшни изроди. А тие, брат, на УВ, на УВ, знаеш какво става? С УВ ФНР. Трябва да вземе аквариум с такива, брат, само с такива. Хетки гадове, станаха хетки и почаха. А, глед, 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 глед. Ето, кого ли викаш, че е пълно? Е, след това. Здравейте. Това е TubiFex, нали? Да, точно. Добре, би трябвало да става за ядене за този гад, нали? Даже трябва да му и да он. Васе, това дали е TubiFex? Трябва да го лапа като бомбонки. Това е цената? 5 лева чашка. Такава голяма, на течаща вода. На течаща вода. Добре. Е, тия, е такива гледах аз, брато, скари. Е, такива, е на тия сомчета, много се кефят преди. О, ей, да, влезем и тука. Викам, няма никой, само се гледа от тук. Това са финки. Каква е цената на растенията? Тате, каква е цената? 15. Тук виж това какво е, тия са огромни, врата. Да, да. А, е така, имам кожеста, врата, ама е така, искаш и да ви я дам. Моята е така. Да си я гледаш. А, те са гадове, брат. Изроди са, да. Е, тия са яки, брат. Това е една тая работа. Не са умрели, бе, братле. И японците точно е такива развъждат, колко е по-голяма е тази израста тук. Ама и тия са много готи. Те тия са за магазини ги правят. Е, гледай гълъбите. Е, гледай ги тия, бе. Помежду другото хора, Майк Тайсън е луд фен на гълъбите. И си има гълъбаренци, даже е спукал един от бой заради, че му е убил гълъба. Това му е било хобито. А тук сме към криминалната част, брат, къде беше, къде ти разправям и ни гледат лошо от сега. Зад гърба ти. Ето, в този магазин е много гърба. Тук идваме в легалната част. То даже това мисля, че е голям за мое. А то какво е специалното на тези? Значи азалията е тази китайската лоза, която расте по мочурища по такова, много е плътно самото дърво. Да. Няма да потъне в началото само, нали, но да, трябва да се напои. Но много по-бавно гние. Това тия корени изкарват в аквариум над 10 години без да изгният тотално. Да, тук в България ги нямаме никъде тези. Не, не. Подходящи се и за пехато на рибките. Те нямат много танин вътре, специално да, точно азалията за това, много да. Не отцветява водата. Хора, тук що купихме корен за 67 лева. Наистина просто. За какви ли не работи съм давал пари, ама е за тази глупост не бях дал. Ето вижте как изглежда корен за 70 лева за Twitch Fishing аквариум. Ще фалираме преди да сме отворили. То не знам за скарата, ама поне вода да си взе. А, гледай тук какви яки имаме. Моля? О, не питай, че още ме боли сърцето. 60 лева. Аз за 20 лева шах ти извадя такъв. Ми имаш ли такъв?
че извадим, че извадим, това не е потроянен баира, е пълен с корък. Така ли? Какъв е според теб? От какво е? Това е лилек. Лилек? Японска лоза друг път. Човека каза, че сме взели лилек за 70 лева. Епик, ОМГ. Марто, искаш ли кръче, бе? Бати, нека ми бръкна в джоу. Как си е бръкна в джоу? Екам ти. Бега тук. Екам ти, бе, така беше. Ча да си вземе нещо. Няма ги за някакво е най-елементарното за гледане. Ми без тези и тези, нали, всичките... Всички ето тези. Всичките, които не са стъблени, да, които почват отдолу. Нали, да. А така в този найлон колко време може да издържи? Около 2 седмици. Повече. О, супер. До тогава ще си направи стойката. Джинги би. Да. Само, че те е по-бавно. А те, кои са по-здрави, защото ако сложим хищни риби, да не ги... Ми, гледай сега, значи с най-нежни листа са амазонките, значи да, тези. Да. А ние всички останали с по-корави листа. Доста да, по-корави. Да. Добре, ще взема една водна чума тогава. Столопия, ама що не бачка това? Има телефон, пише пациентите завизат по един. И дай сега ще звъднем на човека, защото точно тук мислех да закупя нещо, а то не бачка. Ти е пикал басове по цихли. Да, съм взел една нова цихла, интермедия. Какво представлява? Имаш ли снимка? Пак е като тоя. Абе, дай че взимам аквариум, сега ще си слагам в магазина, обаче... човек. Имаш ли нещо като за мен? И тия са красиви. Тия също са красиви. Кои са? Те първо се отцветят, значи стават много ярко жълто, е такова. Колко големи са тия? Ми вече са по-големи от женската, но от чифта беше предишния. Нашите костуровите да пази мъжкия, пази женската си както циклида. Така ли? Да. На нашите костурови, слънчарците, костура, пазват мъжкарите по принцип. Те намуцуваме. Той си намуцуваме ли? Ле-ле-ле-ле-ле! Ще такувам! Значи са си топалки? Да. А някакви такива като за продаване, какви имаш? Ма то ягуара, то е изрод. Ягуари имам. Имам от тази тилапия по тикофрито, зебровидната големата, става на черно и на бяло е. Тилапият? Да. Абе, тия тилапии на един язовир там на Гълъбово сцепиха да ги ловат. Е, ма те са тема Мозамбика по принцип, дето е, я развъждат за ядене тая. Къде некои е познал и те са развъдли. И там понеже е тец и е топла водата. Ако има топло, тя ще живее. Да, има. Преди години го пускат, за да унищожи по каналите растителността. Това като толстолопа. Да, и шарана. Това че гърта до камък, разбираш. И да. Има зъби, с зъбите направо сваля и маха. Ага, тилапият. Тилапият. Ам, в принцип тая, която е Мозамбиката, тя е най-такава растителноядна се води. И че гърта много. Че гърта много. Да. Добре, ама свършва растенията и почва раци, охлюви, риби и всичко. Тя е като къна на сезони. Яде кога какво има? Какво има, разбираш, само че са зъби. Да, само да има зъби. Още по-опасно. И е териториална, я гадна и се възди и си пари по коленето и хвърля по 10 000 зърна. У 8 часа. Марто продава ялки. Колко са тия жълтите, момче? Тия от земята са по 3,50, другите са по 2,50. Е, а ги взе за лев и 80 ми, нехто. А, не бе, ни на пазара. Стана търгаш. Това са и истински толстолопи хора. Да, бе, гътте гътте. Мале, това има леда на водата, тия са умрели с тук. Между каракуда и златна рибка. Е, нищо, аз ти взема едно. Това ли е храната, с която ги храниш? Да. Чернодробна. Ти я викаш изобщо не ги показваш пред хората. Добре, едно такова ще взема. Пеперуда. Ага. Може идваш по никое време, песеницата тя ще... Да, е ми трябваше, ама са... Това са пеперудите. Тие даже са по-красиви, добре. И те пак се издържат на студ, няма проблем. Тие бяха от скъпите тук, нали? Са по-бели? Да, да. Едното има гучи отдолу, другото платина отдолу. Не, и ще тая каква каракуда е огромна. Дали не намазват пак от теб? Постепенно да се стопли, не да умнеш водата в аквариума, да, защото там за 10 минути е топла. Добре, а тези и една, и една, е тая стройната опашчица, ако може да ми я хванеш. Ти гледай какви перлени са, ти са уникални. Това е, хора, свършихме с пазара и тръгваме. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите subscribe бутона
и лайка до него. Споделете го с приятели, ако искате да направим втора част. И ако ви кефи. Взехме доста интересни неща, които може да видите, в които може да видите в Twitch Fishing Shop-а, който се намира. Там може да видите нещата, които взехме току-що. Айде, чао и до скоро!